Готов ли е отбора? Постигнахте ли това, за което се бяхте събрали в тези няколко дни? Мисля, че да. Надявам се утре да изиграем един добър матч. Това ще е една генерална репетиция преди квалификацията с Малта. И така, това се надявам, че матчът е ползотворен с добър резултат. Какво е значението на предстоящата контрола във вашия план? Изключително важно. Изключително важно. Все пак след края на шампионата, при някои доста нарушена подготовката, така че този матч ще послужи за едно уравняване на абсолютно всички. Ще имате ли възможност да разчитате на пълната група за контролата? Да, радващо е, че абсолютно всички са здрави и ще мога да разчитам на абсолютно всички, които са повикани. По-скоро експериментален състав ли ще търсите утре или такъв, който ще се доближава до този за Малта? Ще видите сами. Сега не мога да ви кажа. Експерименти в игрово отношение, схема на игра или нови опити с играчи? Не, много е трудно да променеш за такъв период схема или някакви генерални промени. Все пак ние сме много малко време заедно, така че това е нужно малко повече време за работа. Ние ще играем по един и същи начин. Въпросът е така да действаме с самочувствие и да имаме ентусиазъм за игра. Това е най-важното. Мислите ли, че може да надградите на това, което показахте срещу Италия, не само в тези два мача, но и в предстоящите? Аз се надявам. Аз се надявам това нещо да се случи, ние за това работим. Така всеки един мач да изглеждаме по-добре и по-добре. Това е най-важното нещо и когато го имаме това нещо като факт, ще имаме и резултати. Има ли нещо, което ви безпокои в хода на този лагер? Не. За безпокоение не бих казал. Всичко мина нормално. Пак казвам, надявам се утре да се получи една добра проверка и оттам продължаваме напред. Благодаря.